Здравейте, приятели! Дъждовното време няма да ни оплаши. Виждате съботно за какво става въпрос. Това е едно Peugeot, късите. Сега човек идва и за дългите. Много е доволен. Един джип ще се прави. Много е доволен човека. Тук един човек сега ми помага. Тук сега слагаме на това Subaru. И както виждате е някакъв ужас. Това е за къси, дълги, халогени, абсолютно всичко. Отзад още хора чакат. Просто е някакъв ужас. Нека да видим и тук какво е положението. Този Ford сега тръгва. Няма грешки, всичко е точно. И хората. Това са късите D1S. Може и дългите. 180 вата. Нещо наистина повече от брутално. И е така при нас си е винаги пълна лудница. Клиенти идват, доволни. Доволни винаги, разбира се. И е така, автопарка, винаги си чакат хората и си работим както си трябва. X5-ичка, забравихме да ви покажем и тя е за къси, дълги, халогени, абсолютно всичко. Еми, казали, с тези кружки това изобщо не свети в тъмното, в черен асфалт и така нататък. За това ще се промени. Виждате какво е. Хората си ни чакат и винаги ни гласуват доверие. Ето. Но така сме. Лет Иванов Ауто винаги е така.